Искам да поясня на всички мои фенове, че след като бях бутнат от тази кола на пешеходната пътека и това, че седях 3 месеца на легло, развалих корема си. Имах уникален корем, но това, че лежах 3 месеца на легло, обездвижен, виждате какво образувах. Ганни лайна, които не мога да премахна. Затова искам да ви покажа как мога да ги премахна с това упражнение на лоста. То е за ниския корем, точно това, което ми се е натрупало. И просто да докажа и покажа, че всеки един човек има ли желание с труд и воля и с сериозна работа може всичко да предотврати. Така че, повярвайте ми, и ако някой иска, може да дойде при мен да го науча как, буквално след като ще видите как, ще го покажа и демонстрирам, но този, който иска лично от мен, да заповяда при мен в залата, както вече съм казал, на ЦСКА съм, в Дружба, Цветан Лазарев, 43. Благодаря ви. Това е упражнението, което за ниския корем искам да ви покажа. Е така, но запомнете, че не се прави никога една бройка. Примерно една седмица, ако работиш 15, другата седмица 20, което е много трудно. Първоначално ще почнете с по-малко, до да се научите. Ето това е упражнението. Ръцете не са отпуснати да го правиш това, а се набира, за да има напрежение в корема. И това е упражнението. Един път с колената, един път настрани. Така 20 пъти, примерно, или 15. Всяка седмица по различен начин.